Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Първо искам да се извиня за вчерашното видео, че беше качено толкова късно. Като цяло, изобщо не зависиш от мен, тъй като YouTube от около седмица-две има някакъв проблем с обработването на видеата и не ми позволява да ги публикувам по времето, което аз искам. Та, ако не сте го гледали, може да отидете, снимахме на BUM Simulator, а именно Кошар симулатора. Също така, както сте видяли от заглавието, днес ще правим отново тунинг. А колата, която съм избрал е Emperor Vectre, иначе казано Lexus RCF. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да следите всеки ден. Напомням ви, че можете да използвате промокодовете HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в ZOMBG. А сега, да въртнем първо колелото на късмета. Така, по принцип е мотор. И нямам много нужда от него. Така че малко арпи или пари не бих отказал. Или мистери, от много време не ми се е падало мистери. Няма и да се падне. Не кола, не кола! Добре, 50 хиляди. Устройваме. По-добре е отколкото този мотор който едва ли някога ще карам. И даже ще си мисля, че имам такъв. Така, преди да излязва това казино обаче, нека поръчаме колата, която би трябвало да бъде в Legendary Motorsport. -а. Точно така, ето я и нея. По принцип, без да гледате името на колата, само като видите предницата, би трябвало да се ориентирате, че това е Lexus. Като... Нека бъде в бяло. И тъй като някой ми заложи 1000 долара на главата, май е добре да се отърва от тези хора. Нямах предвид, играта да ми крашне. А, добре, окей, всичко е точно. Чуди се дали всички нови коли ще се съберат в новият ми гараж. Няма значение, ако не ще купуваме нов. Ето го и Lexus-чето. Така. Нека го гледаме преди. И нещо, което от доста време забравям да направя е тест драйв преди да я тунинговам. Сега искам да я тествам как ускорява от 0 до 100 без тунинг. Първо да видя къде е 100. Предполагам, че е първата цифра, която е трицифрена. Да, би трябвало това да е. Да видим. 4,63 някъде. Чакайте да се запиша. Гласнах нещо, разбира се. И да видим топ спида. What? Защо е така направен този километраж? През 25. Гери какво става? Какъв е това, през нощта? Чакайте, удари 175 или 170 е това. Еми ето до там стига. Ама ще е хубаво да знам това колко показва. Трябва да бъде това 180. Само, че в километри, което ми е много странно, защото обикновено колите са в мили. И сега проверявам в интернет. И също ми показва, че топ спида на тази кола е 185 км в час, така че не съм бил кой знае колко далеч. Ама да си правят една кола в мили, другата в километри, нещо ми е много странно. Малко я изпочупих. Така, да започваме с тунинга армара и спирачките на Макс, разбира се, и да видим. Ууу, това е много добре така. Ам, малко извънземен тайп, със сигурно ще стане още по-извънземна. Аре, такава кола и да и се вижда ратиатора. Оу! Добре, ще я правим кола от бъдещето явно. Погледнете само разликата. Не че кой знае колко голяма, ама... Отзад да видим. Ам, моля. Интересно. Оу! Оу! Това е сик. Майко мила. Ааа... Супер бъмпър. Така, ами поставяме това. Харесва ми най-много. След което двигателя. Оле не майко. Това е много странно. Така, да бъда честен с вас, абсолютно нито един, дори и стоковия не ми харесва. Буквално са направили отвратителни кавари. Като мисля да го направят този. Така. Тази тръба. О, добре. Има хубави тръби. Това поне са го направили. И сигурно са оставили унази женската. А не, what? Не са. Okay. Ето, тази ще сложа. И двигателят на Макс, разбира се. Отзад тази Олеле, майко. Със сигурност няма да са тези. А, защо квадратни? Защо? Ох, майко. Тези са много малки. Еми, ето тези ще сложа. В принципи, тези ми харесват, ама това жълто нещо. Не знам как ще изглежда колата, след като я пребоядисам. Фендари. С фендари може да се разберем. Тъй като гумите, както виждате, стоят точно на фендера и ще изглежда добре. Много малко коли изглежда добре с фендари. фаровете не, няма да ги пипам. Тук отпред а, лат. Интересно. Такова не съм виждал до сега, обаче изглежда грозно. Не мисля да го пипам. Първо нека сменим капака. Ако изобщо го сменяме. Чудя се с тези вентове ли да бъде или с тези двата вента. Май другите две изглеждат по-добре. Да. Нека за момента са тези. Тези тук не са зле. А те са рали. Аз искам да я правя рали. Ато така. Я да видя сега. Ао не. Абсурд. Интериора. Ам... Um, Окей. Okay. Първият апгрейд маха мултимедията. По-скоро бих я е оставил така, защото такава кола без мултимедия нещо... Трябва да я направя твърдена цепена отвънка. Че да я махна всичко отвътре. Вратите... И тях няма да пипам. Седалките като стоковите няма, затова няма да ги пипам. Влана и него, нека си има екстрите. Row Cage. А, този Row Cage е отвратителен. Я да видим с този как стои. Добре, с този е приемливо. Километража се вижда, което е добре. Светлините ексенонови, разбира се. Ливари. Така всъщност не е зле. Така е много зле. Така, зле, зле. Защо трябва да е от едната страна? Обичам симетрията. Оле, не. Катана. А тук има нещо отстрани. Не ми харесва. Това е същото, само че черно. У китайско! За момента май ще бъде това. То няма други, всъщност. Добре, нека оставим китайското на доста коли. Скоро не съм слагал ливарите, за това... Нека сложим него. Огледалата. Оу, доста интересни. Ще ги направя карбонови, тъй като смятам да сменя вторият цвят. И този път смятам да използвам цвят, който не съм използвал до момента. Я да видя кой ще седи добре на червеното. Тори си мисля за оранжево? Не искам да я правя черна, въпреки че черна ще изглежда много добре. Но реално това е най-лесният вариант, който мога да направя, е просто да сложа черно, защото знам, че ще я отива. Много се чудя между жълтото, ама по-скоро ще оставя ето това оранжево. Ето така. Като втори цвят. А, променя цвета на апаратите. Този тук свят и Рол Тъй като ливарито е с червено, защо да не направя и това в червено? Ето така. Ау! То променя и предницата. Холеле. Еми... Май ще си остане в черно обаче. Не знаех, че променя и това отзад. Въпреки, че това отзад мога да го променя и това отпред мисля. Я да се върна да видя. Е, другият вариант е да го оставя с първият свят. Не. Еми, ще се наложи да го оставя така. За жалост. След което отиваме на покрива и имаме някакви аксесуари. Секунда, че нищо не виждам. Аха. Ето това. Така, това е като Акула. Но преди това искам да видя спойлера. Иначе това класическото си е достатъчно добре, ако не се лъжа. Да. Я да видим. Уу. Няма ли панорамен? Ще му сменя цвета. Скъртове. Няма Я да видим сега какво може да измислим за тук. А, не, този последния е много голям. Ето този карбонови изглежда много добре. Сплитара Сплитъра отпред. Оле, то става като снегорин така. Оле, ле, майко. Нещо по-нормално, моля. От това. Спойлера. Така не е толкова зле, обаче искам да я направя горе-долу на помпа, на. ле, майко, това е отвратително. И това. И това. не ми харесва. А! Това е много голям от отстрани. По-скоро това бих сложил. Това отпред със сигурност не това е. Това да ме най-долу, ама така гумите клепват на страни. Нищо това може да се коригира. Знаем вече, че имаме опцията да си го оправяме. Извън гаража. Така, турбозадължително. А гумите искам да кажа още сега, че няма да ги пипам. Тъй като няма такива джанти. Тези джанти ги има само тази кола. И не могат да бъдат сложени. Поради тази причина изобщо няма да ги пипам. Дизайн няма, за жалост. Много кофти. Прозорците черни. И сме готови. Време е да тестваме тази кола. Как ускорява. Така да видим. Ами... С повече от секунда преди беше 4.63, в момента е 3.19. С цяла секунда по-бързо ускорение до 100. До 100 км. Да бъдем по-точни. Мале, спирачките обаче са много слаби. Въпреки, че са на макс. Добре, да видим сега топ спида. Майко, дали тук ще успя да го тествам? 170! Опа, ударихме 200 някъде на тази бабунка. Толко с не, кой знае колко по-бързо от преди. <coughs> То преди ударихме 180, а сега 200 за една секунда ги ударихме и толкова си беше. И сега разбира се да тестваме този звяр. Как дрифти? Мане, това е тежко. М не е зле, обаче... Май виждате колко тежко и липсва мощност. Герите, герите, то не може да издрифти. Определено тая кола не е за дрифтове. Иначе е стабилна, ама... Няма никаква мощност. Не, не, не. Само се парзаляме сръчна и нищо повече. Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се тунингът да ви е харесал. Ако е така искате още подобни видеа, останаха ни малко коли от това DLC и ги приключваме. Та ако искате още от тях, не забравяйте да щобите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. пабай и до следващия път.